Здравейте, аз съм Мария. Аз съм Самуил. И днес ще ви представим 10 най-ярки затапвания. Да ти го плесна в татенци ти човката. Нискостелено хомосексуал... Не мога да го кажа! Да, кажа нискостеблено, а хомосексуален не може да кажеш. Нискостелено хомосексуално пърче. Майка ти е толкова сдебела, че носи кола с марка и кола турнева. Прическата ти прилича като гнездо в ремонт. Оригинално си като турски анцел, мила. Ако музика ти беше поничка, това ще да бъде дупката, ама дупката цвят на поничката. Ако приличах на тебе, щях да са за родителите си. Толкова си грозен, ама толкова си грозен, че всичките не сам да се по теб. Като ти обръсна гърба, ще може да направи цял китеник. Е така... Чакай, че ме побърка от смях. Кога ще ми викаш, само когато ми видиш да се раззнавам с майка ти по магистрала. Господ ти е дал 3 декара, мила. Не 2, не 1, 3 декара. И ти тъпа на гъзата си ги сложила. Такъв е животът, на